Искаш ли да ти покажа къде можеш да си напазаруваш качествена храна на добри цени в Сърбия този Великден? Слушай сега, от GP Travel можем да те заведем на 3-дневна екскурзия до град Ниш само за 399 лева на човек. Първо ще минем през град Пирот, където е пиротския пазар и там храната е истинско производство. Можеш да си купиш плодове, зеленчуци, сирене, масло, местни произведения и общо взето каквото си пожелаеш на наистина много добри цени. Оттам тръгваме към град Ниш и се настаняваме в хотел 4 звезди Тами Резиденс. Там имаш 2 закуски и 2 вечери, като втората вечеря е великденска с неограничен брой алкохолни и безалкохолни напитки и жива музика. На следващия ден тръгваме към Крушевац, където ще посетиш новия манастир на село Джунис, покров на Пресвета Богородица. Интересна тук е историята, в която Света Богородица се явява на едно от момичетата в селото, като й казва: